продължавай да плуваш, пока ще плувам към теб. Аз сега почвам да правя клипчето. Така ли? Да. Идвай към теб. Какво прави? Какво? До сега нищо. То трябвало да се натисне, че да почне. Да. Браво, мамо, браво. Ето Стефани за първи път плува. Браво, герой. Като тюленче, Стефани. Абсолютно, като тигърши тюленче. Кажеш вече все по-бързо и по-бързо идва към мене. Да. Наистина. Опа, пак ли глътна водичка? Айде сега толкова татко да излизаме.